Дълги години пазарчето е било емблематично за квартала. Преди седмица обаче и последната търговка затваря своето павилионче. По-добре, по-удобно беше. Защо? Ами защото наблизко си пазаруваш сега. Трябва да се ходи на по-далеко. 100 пъти по-удобно беше, отколкото долу. За квартала специално. И доста сергии имаше. Ще ли да построя някакъв блок? Тук бяха домашни производители, повечето собственици, така че... Окончателно и последните са си заминали. В квартал Бузлуджа живеят около 15 000 души. Сергиите са общинска собственост и въпреки дневния символичен наем от 7 лева, интерес към павилионите няма. Разкриването на големите и вериги магазини отне възможността тази пазар да бъде посещана, тъй като хората предпочитат, пазарувайки в тях, да си напазаруват и съответните зеленчуци. Но идеята за този пазар е там да предлагат своята продукция производителите. За третия програмен период община Велико Търново е изготвила идеен проект за нов модерен пазар в квартала. Имаме идеен проект, имаме даже това възстановено към 2019 година на около 3 милиона. Там на тази площадка да бъде построена на хубав закрит пазар. И тези павилиончета, което сте видели, което са общинска собственост и са под наем, те да бъдат премахнати. От общината допускат, че през летния сезон е възможно производители отново да предлагат кампанино своята стока.